Danas se u našem gradu održava značajan forum privrednika. Kakva su vaše očekivanja? Kako ste to zamislili? Ние много отдавна работим с нашите колеги тук в Пирот, свободната зона. Имаме традиционни добри отношения и много дълги контакти. Тази пролет имаше едно продължение, различно от по-рано. В София имаше голяма делегация от Пирот и Ниш, от целия регион. И имаше и много български фирми. Имаше представяне на свободна зона Пирот. Към това представяне се прояви много голям интерес от българска страна. Тогава с ръководството на свободна зона Пирот се договорихме есента да направим специализирана визита на български фирми, които се интересуват от свободната зона. И тогава се договорихме, че фирмите ще бъдат 4, 5 или 6, нали, подбрани фирми. Само че днес сме 14 човека, а може би и повече, защото виждам някои, които не познавам. Како оценюете услове кое пружа Слободна зона Пирот за рад и за меѓународна сарадња, односно приведна сарадња две земји? Не мога да ги оценя, защото не ги познавам добре. Но е факт, че българските фирми проявяват повече интерес към Слободна зона Пирот, отколкото към българските свободни зони. Днес се надявам да науча защо.